Тази седмица в шоуто на Бой Вахленов ще ми гостува човекът, който влиза с бутонките срещу политико-олигархичната върхушка. Лидерът на Сдружение Боец Георги Георгиев. С бойко настроение и бодър дух посрещнах депутатите с нова ударна доза пиперливи въпроси. А бойната мадама, певицата Нора Караиванова, ще е при нас, за да представи най-новия си сингъл. Гледайте шоуто на Бой Вахленов този петък от 21 часа само по ТВ1.